Не ми се разправя днес. Съжалявам, просто не мога. Просто не мога. За съжаление трябва да играя още игри. Не знам какво да направя. Край на играта. Добре, край на играта, ако чуеме някой. Край на играта. Трябва да изиграем още игри. Не мога да продължавам с тази игра. Налага се да я сменя. Но, за съжаление, трябва да ви чуя максимално бързо, ако имате отговор за тази. Трябва ми победител за тази игра. Няма начин за да я сменя, ако не съм ви чула. Да, знам. Знам, че не искам. Знам, че не ви питам за нещо лесно. Знам, че няма да е лесно да открия победител за тази игра. Но въпреки всичко се налага да приключа с нея. Така че ако има един от вас, тъй като само един от вас ми трябва, който да е намерил поне две, тогава го очаквам с нетърпение. Ако сте открили три, с още по-голямо нетърпение. 700 срещу 2, 1000 срещу 3 града. Край на играта. Последни минути за тази игра. Трябва да чуя някой от вас незабавно. За съжаление, времето минава много бързо. Приближаваме се към края на предаването. Така че не знам как ще го направите, но трябва да сте максимално бързо. Ако има някой от вас, който наистина да има отговор, дали ще е за 2 или за 3 града, няма значение за мен. Стига да мога да ви дам пари. Разбира се, предпочитам да е за 3. 700 за 2, 1000 гарантирани лева за 3. Но проблема в момента не е това. Проблема в момента е времето и сложността на тази игра. Дали ще има някой от вас, който ще се справи? Дали ще има някой от вас, който ще грабне тази награда? Надявам се да, но трябва да е незабавно. Да, телефона работи, обаче не го чувам. Телефона работи, обаче не го чувам. Това какво трябва да означава? Защо не звъни? Какво се случва? Трябва да вдигна този телефон. Искам да чуя вашия глас. Искам да дам 700 или 1000 гарантирани лева незабавно. Нямаме време за чакане. Трябва да сте изключително бързи. Край на предаването. Почти сме на края на предаването. Добре, а какво ще се случи, ако този телефон не позвани? Не, телефона работи, ето, проверявам, работи, звъни, въпрос е, че не го чувам тук в студиото. Защо? Добре, ако не откривате 3, искам да чуя от вас поне 2. 700, не е зле. Добра награда е. Да, знам, че предпочитате 1000 гарантирани лева, разбира се, аз предпочитам да ви дам 1000. Но ако не става, не става и трябва да разберете, че за съжаление имаме много малко време, за да стане каквото и да е било. 700 или 1000 няма значение, но трябва да е незабавно. Нямаме време, за да търсите повече. Нямате време да гледате повече. Сега единственото, което може да направите, е да позвоните, ако сте намерили 2 или 3, защото времето е много малко до този край.
Край на предаването. Дори не знам как да ви помогна. Десет последни отброявания. Вече. Добре, момент. Трябва да се събудиме. Трябва да реагираме абсолютно всички. Както и вие, така и аз, защото и аз продължавам да съм в шок заради тази игра. Но за съжаление се намираме на 10, на 9 последни отброявания от края на предаването. 9 последни отброявания. 700 може да спечелите, ако чуя 2 града от вас. 1000 гарантирани лева, ако те са 3. Но ние сме на 8 последни отброявания и в момента трябва да ви чуя незабавно. Защо? Защото в момента е сега или никога. 7 последни отброявания. 700 гарантирани лева, ако че от вас 2. 1000 гарантирани лева, ако че от вас 3. Но каквото и да решите, каквото и да чуя от вас, трябва да го чуя сега, защото остават 6 последни отброявания до края на предаването, до края на играта, до края на абсолютно всичко. Не знам дали сте готови, но ние сме на 6, 5. Трябвате ми незабавно. Трябвате ми максимално бързо. Не искам да се бавите. Не искам. 4 последни отброявания, нямаме време. Моля ви се, не чакайте да достигнем нулата, защото достигнали нулата всичко свършва. 4 последни отброявания. 3. Ще има ли някой от вас? Само един от вас ми трябва. Не мога да повярвам. Не мога да повярвам, че ще се случи това нещо днес. 3 последни отброявания до края на предаването. 2. 700 или 1000 гарантирани лева. 2 или 3. Колко ще чуя от вас? Аз съм на 2 последни отброявания. На 2, на 1. Има ли някой? Някой, който поне да открие от 2, преди да сме свършили с предаването? 1 последно отброяване. Свършваме. Последен шанс. Телефона трябва да позвъни. 2 града 700 гарантирани лева. 3, 1000. Колко ще чуя от вас? Не знам, но трябва да е сега. 1 последно отброяване. Край на предаването. Съжалявам, но трябва да кажа 0. Три 1000 гарантирани лева. 2 700. Сега. Някой трябва да попадне тук. Сега. Не мога да чакам повече. За съжаление ми се налага да напусна студиото. Трябва да приключа с предаването и трябва да ви дам парите, защото ако не, повярвайте ми, че няма да ми е изобщо приятно. И? Добре, ако сте открили само 2, 700 гарантирани лева стават ваши. Но трябва да сте изключително бързи, просто нямам повече време за чакане. Аз съм на 0. Трябва да приключа. Трябва да излезна от студиото. Трябва да продължиме с програмата на планета. Това са гарантирани пари. Някой? Здравейте! Да?
Здравейте, добър вечер! Добър вечер! Колко града открихте вие? Моля? Добър вечер! Кажете ми вашият отговор и ме слушайте по телефона, много ви моля. Не разбирам какво ме питате. Ами, говорете с мен по телефона, не слушайте телевизора. Да. Кажете ми вашият отговор, кои са... Хасково, Кърджали, Търговище. Колеги, браво! 3000 гарантирани лева за вас! 1000 гарантирани лева, извинете, но пак е много добра награда. Ще се видим утре. Симона ви очаква до вечера. Муа, чао! Фруктофреш. Ново. С натурални отцветители. Само 55 стотинки.